това там е Ифа. Ние чакаме в момента да дойде човек с неговото си семейство и сега как си ги води. Точно така. Заповядайте, приятели. Много готино. Влоги, голфове, ето го моя любим голф. Аз ще го снимаме. Голфара. Голф GT, брат. Дани прави специални диорами с макетни автомобили. Повечето от тях ги видяхте сутринта на записването. Администраторите на страницата решиха да връчат една награда на Андон Миланов, т.е. с тази жигула, която виждате вдясно на мен. Да продължаваме с гъщето. И там има Ифа и Трабанчи. Снимай го. Ето това е розово Трабанчи. Отиваме сега напреде. Има много готини неща. Сколко няма да падне. Те по принцип тук се качват. Номер 37, аплодисменти за него. Ето го, идва с хубавата история, която ни разказва за Буйка. Може, тук извинявам се, за Буйка. Той сега ще ви кажем пак. Говорим си за Форда тук, приятели. Нали за Форда става това? Точно така. Аз съм малко недекел, нормално е стар човек, не вижда далече. Много хубава шапка имаш. Честито още веднъж. Заповядайте. Баварката, братко! Бавареца. Тук сме с много неща. Лади са, Мани, какво се сетиш, бе? Какво се сетиш? Точно така. Аплодисменти, моля ви се още веднъж. Говориме за ето този форт там, синичкия, прекрасен, хубав екземпляр. Следващата... Стой тук, стой тук. Те бързо бягат. Следващата награда, отстъпка от 300 лева за детайли и обслужване на автомобила, отива при номер 47 Наил. Или Найл, не знам точно как се казва. Сега ще дойде. Така е написано само. Аплодисменти още веднъж. Благодаря ви. Заповядай, приятелю. Ивка, мърди се, ако обичаш там от съвите. Браво, благодаря ти. Честито. Дай едно петачи на мен. Благодаря ти. Я му кажи как е сега. Найл или Нейл? Наил.